Здравейте отново с темите, които ви вълнуват, скъпи приятели, въпросите, които ни изпращате. Васил Пасков задава един много интересен казус, който е следния. Какво би се случило с голямата битка между Верстапен и Хамилтън в момента, ако от Red Bull не бяха обявили раздялата си с Алекс Албън и примерно бяха ангажирали свободния в един определен период от миналата година Себастиан Фетел. Изобщо, ако Фетел беше съотборник на Верстапен в момента в голямата битка с Хамилтън, какво въздействие би могъл да има? Наистина интересен казус, но първо, че е абсолютно нереалистичен, защото Фетел първо, че нямаше как да се върне в отбора на Red Bull, където направи най-добрите дни в своята кариера, от една страна. От друга страна, защото отбора вече е изграден около Макс, от друга не съм много сигурен, че Фетел с неговия много специфичен начин на каране щеше да се справи много по-добре с колата на Red Bull, от това, което направи и Алекс Албън и прави Серхио Перес през тази година. Просто от една страна, окей, Фетел е бърз, изключителен пилот, но дори чисто позиционно аз не мисля, че той щеше да е много по-близо до лидерите, до Хамилтън и до Верстапен от това, което виждаме при Перес. Даже Перес тук-там има проблясъци, успява. Ето сега, нали, последно в Штатите, някъде направи стезания в Имола. При Фетел, ако обаче нещата се получиха добре, вече какъв щеше да е ефекта от неговото присъствие? Трудно ми е също така да повярвам и че в един такъв двубой Фетел щеше да се постави в ролята на помагач на лидера на отбора, т.е. на Макс Верстапен, нещо, което направи Перес. В крайна сметка ти си 4 пъти световен шампион. Ако имаш кола, която е бърза, която ти можеш да караш добре, не знам дали Фетел щеше да е изобщо в позиция да подпомага Макс, дали пък той нямаше да е то, който щеше да се бори с Хамилтън. Много, много интересен казус, но просто чисто хипотетичен. Аз пак казвам, Фетел, в интерес на истината, Фетел отговори с доктор Марко тогава, когато стана ясно, че си тръгва от Ферари, но вратите за него в Милтън Кийс отдавна са затворени. Просто там нещата са зад гърба му, няма как. Ти не можеш да се върнеш към това, което си преживял. Окей, Кристиано Роналдо се върна в Манчестър Юнайтед, но нещата не са същите. Така че и с Фетел по същия начин, според мен, картината би била отбора и съвсем различен. Вече всичко е направено, така че Макс да спечели втория пилот в отбора, който и да е той, тя просто да му помага. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.